българи. И знаете ли, в Македония има много българи, които са в много, така би казал, тежко социално, икономическо, ако щете и здравно положение, за които ние не се сещаме. Аз трябва да ви призная, че самия, тъй като разпитах за един мой близък човек, разбрах, че той се намира в момента в доста неприятна ситуация и ми направи впечатление, че огромната част от хората май нещо не проявиха ентусиазъм да му помогнат, въпреки че всички те отиваха, използваха го, снимаха се с него, прегръщаха го и най-накрая човека като може би има нужда, ако щете, не говоря за пари, не говоря за нещо друго, поне някой да отиде в двора на къща, да му стисне ръката и да го прегърне сега, когато е зле, май никой не се сеща да го направи. Просто това е истината. Политиците продадоха Македония и я предадоха за пореден път. В Македония няма как да се случва нещо, при положение, че в България няма ентусиазъм за това. Аз ще ви дам елементарен пример. Значи, ако сега с вас си направим един експеримент, напишем на 4 революционери имената, примерно Левски, Ботев, Каравелов, Тодор Каблешков, може би едно 70-80% от аудиторията ви, по-образованата, аз нямам съмнение, че вашата аудитория е образована, ще посоча кои са техните рождени места, но ако напишем имената на Гоце Делчев, на Даме Груев, на Тодор Александров и айде да вземем някой по-малък като име, но по-голям дори от Каблешков, какъвто е да речем Васил Чекаларов, хората те не са го чували, камо ли да знаят къде е роден. Ето това е, разбирате ли, ние поради руски и сръбски причини България се е отказала от своето минало и от своето достоинство в Македония, от своята слава в Македония. Това е истина. Казвам го с огромна болка, защото аз последните 9 години мисля, че съм инвестирал повече време в тази кауза, отколкото в професията си и виждам, че в общи линии си оставам с някакви спомени и с болката, която изпитвам в момента.